Послание 13. Ако вярвате. Слизам в определени моменти, за да говоря с вас на достъпен език чрез своя писар и да се опитам да ви пробудя за осъзнаването, че всички ваши беди, страдания и ограничения са вътре във вас, защото обичайните ви мисли и думи възникват от вашите присъщи вътрешни характеристики и всичко, което преживявате, е тяхно проявление. Много от вас казват, че притежават сила, но това, което аз се опитвам да ви дам, е най-мощната истина във Вселената. Тя буквално изгражда или разрушава живота, здравето, притежанията, взаимоотношенията и щастието ви. Редица популярни предавания се стремят да помагат на хората да променят своите възприятия, нагласи, мисли, думи и действия, за да създадат по-градивни и щастливи отношения помежду си. От човешкия ум се изисква да изнамери достатъчно воля и енергия, за да премахне собствените си погрешни поведенчески модели. И тъй като всички мисли възникват от вродени, но и от планетарни вибрации, това е много трудно постижимо и само малцина успяват да го направят. Има и друг път, който гарантира, че хората, които го следват неотклонно и с вяра, ще се умеят да преобразят живота и емоционалното си състояние и да ги изпълнят с радост и успех. Това е Христовият път, който очертах в писмата си с помощта на специално подготвения ум на своя писар. Откакто бяха публикувани, много хора се опитват да живеят според истината в тези писма и споделят за големи промени в себе си, в средата си и в живота си като цяло. Следването на Христовия път дава неизмеримо повече, отколкото едно обикновено подобряване на отношенията с другите, защото води до продължителна, макар все още скрита положителна промяна във вашето съзнание. Така след известно време откривате, че съвсем несъзнателно реагирате по-леко, по-радостно и по-градивно на външните дразнители. Установявате, че онова, за което искрено сте копнели, най-накрая се проявява в живота ви. Понасяте изпитанията си по-лесно и сте по-уверени във възможността за успешен резултат. Спонтанно откривате, че отхвърляте с отвращение старите критични мисловни модели и се чудите как сте могли някога да се отдавате на такова разрушително поведение спрямо другите. И вместо личната ви промяна да се превърне в ежедневна борба, установявате, че някаква суперсила, жизнена сила, божествено съзнание тихо и спокойно прониква в умовете ви и ви дава възможност да намерите ново щастие. Моите писма до света са изключително важни и спешно наложителни за онези, които могат да ги разберат. Те навлизат във вече известните научни факти, но и далеч ги надхвърлят, като разкриват истинската причина за тяхното възникване. Тези писма са жизнено важни, защото разбиват старите митове, които възпират хората в търсенето им на духовната истина, и следват така наречените тайни на сътворението и самия живот. И също много важно, тези писма разкриват ясно произхода и истинската природа на егото и правилния начин да се справите с него, когато пречите на вашите най-висши интереси. Те описват произхода на съзидателността и основата, от която всички творения са приели форма и съществуване. Ако вярвате, че някога съм съществувал в Палестина като Исус, надявам се да бъдете достатъчно непредубедени да приемете, че сега, когато е най-необходимо за вашия свят, аз наистина се върнах чрез подготвения ум на своя писар, за да говоря директно с вас. Ако изобщо не вярвате, за съжаление, не мога да изпратя вибрациите на духовното си съзнание, за да попият във вашите мозъчни клетки, нито да преобърна мислите ви или да отворя възприятията ви. Да направя това против волята ви или без вашата покана означава да увредя трайно мозъка ви. Така че, докато житейските ви опитности не премахнат умствените ви прегради, вие ще останете неспособни да приемете великите истини в моите писма. Но вие сте толкова обгърнати от сиянието на моята духовна мисъл, колкото и всички останали, които с радост слушат, чуват и внимателно следят думите ми.
Аз съм винаги тук за вас. Но вашето неверие ви пречи да получите цялото духовно проникновение, което се излъчва от мен. Тези, които вярват, могат да бъдат сигурни, че моята истина, която описах възможно най-ясно чрез своя писар, е реална и валидна, защото е истината, която ми беше дадена в пустинята на Палестина и в резултат на която можех да се върна и да започна да проповядвам и лекувам. Моля ви, събудете се. Елате при мен за утеха, духовно прозрение и емоционална сила. Аз съм истински жив в небесните царства. Медитирайте, отворете сърцата си за божественото съзнание и получавайте неговите напътствия, изцеление и духовна мъдрост. Но можете да ги получите само до степента, в която наистина вярвате, че сте способни да направите истински контакт с мен и без края. И ако вярвате, трябва само да поискате и никога да не се съмнявате и ще ви бъде дадено. Моят най-съкровен копнеж е да се вслушате в тези думи, да прочетете писмата, да ги осмислите задълбочено и да приложите на практика всичко, на което ви учат. Копнея да изпитате истинско щастие, истинска духовна сигурност, истинско удовлетворение на всички свои нужди по един съвършен начин.